Явно съм някакъв долен фетишист. Днес ще се насочим към силовата подготовка на горната част. Здравината на раменете. Ще изтренирам нашата способност да се движиме в двете основни посоки на движение, а именно линейна и латерална. Hello, motherfuckers! Втора тренировка от подготовката ми за мача след по-малко от седмица. Не знам какво ви кажа, явно съм някакъв долен фетишист, който обича да си поставя цели, към които да работи за по-малко от 7 дни. Днес ще се насочим към силовата подготовка на горната част, тъй като баскетбол е контактен спорт и от изключително значение да имаме силна и развита мускулатура, за да можем адекватно да се сбутаме и да печелим единоборствата на терена. Ще работим за общото подобряване на силовите възможности на горната част на тялото и здравината на раменете, тъй като в повечето сблъсъци на терена това е мускулната група, която първа поема ударите от противника, а и здравината на раменете е от изключително значение, тъй като баскетбол е спорт, при който ръцете се озовават много често в позиция над главата и проблеми в тези стави би довела до ограничаване на способността ни да играем. Както стана ясно вече, имаме много малко време до началото на сезона, затова трябва да се постараем да раздвижим тялото максимално добре. Това след като завършим трите силови кръга за горната част, преди да ме е хванала, разбира се, тежката мускулна треска на долната, ще разтичаме краката. Знаем, че баскетбол е спорт, в който има много движения в различни равнини, множество смени на посоката и скоростта. И точно към това ще се насочиме за края на тренировката с един кръг от упражнения, който ще изтренира нашата способност да се движиме в двете основни посоки на движение, а именно линейна и латерална. И общо взето това е, което имах да ви кажа. Стига толкова приказки, че ставаме скучни. Време е да ходим да се потрудиме малко. Back in that bag again. Whoa, whoa, yeah. Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that shit doing. Damn, she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that 90 in a hole. I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa. Oh, say less. I'm back in that bag again. Yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah. I'm back in that. Hey, where you going? Hey, back in that bag again. To bring me around your friends. You know that I'm bagging them. Request me on Facebook. No, I ain't adding them. Positions I had her in. Hit from the back. That pussy was splattering. Calling her friend. Tell her pull up.